Как би ни представил днес твоя отбор от преди години? Ние на времето, нашия отбор беше известен с това, че игра 10-12 години почти в един и същи състав. Тогава не се правеха промени, както сега се правят по двама, по трима по време на матч. 11 започват, 11 свършват. И не случайно на времето един спортен журналист от Перник, Стефан Петров, казваше, че отбора на миньор и тази година е като миналата година. Все един и същи състав бехме. За съжаление обаче много от тези хора вече не са между живите. Малко са останали, дано така да доживеем, да видим миньор във върховете на елитната ни група, а не само да се бори за влизане, за излизане, да се спасява и така нататък. Кои бяха всъщност силните имена от вашето поколение? На времето имахме наистина добри футболисти от Перник. Петър Лозанов беше един от най-добрите централни защитници. Павел Владимиров беше един от добрите нападатели в А-група, голмайстор. Израснаха и млади футболисти покрай нас. Богомил Мартинов, Васил Романов. Това все са, дето се казва, рожба на пернишкия футбол. За съжаление, обаче, на времето се намесиха перничките ръководители да ръководят футбола така, че да изпаднем, и изпаднахме благодарение само на това ръководство на времето. Защото влезнаха в остър спор с генералите. Генералите вземаха мерки и ни извадиха от групата по най-бързия начин. Кои бяха най-силните ви години? Най-силните години бяха 57, 8, 9, 60 година и след това 62 година изпаднахме незаслужено. Какво ви караше обаче да сте заедно, да сте ентусиазирани, да се борите? Ние бехме от друго поколение хора. Ние като загубиме матча навън и тогава не пътувахме с рейсове, с влака обикновено и молихме се да се прибереме в Перник рано сутринта, за да ни срещат хората, че сме загубили. Сега няма такива работи. Сега не ги интересува. Може да е загубил незаслужено мое всичко, но просто не ги интересува. Свърша матч и край. Друго поколение, друго разбиране, друго възпитание и така нататък. Ние играехме заради хората, за пернишката публика, защото на тренировки на нашия стадион си идвали повече, отколкото на един матч сега на миньор. За съжаление. Верно, промениха се нещата, сега има повече развлечения. Хората, младежта няма къде да играе, не ги интересува футбола. Но промениха се нещата. Ние не може да искаме от сегашните футболисти да дадат това, което ние сме давали. Просто те са друг, все едно, че са от друг континент. Това е. Кои мачове така си спомняш и до днеска, ваши силни? Всички наши мачове, когато сме играли срещу ЦСКА и срещу Левски, срещу Славия, са били силни мачове. И не случайно ние бехме на времето отбора, който не се страхуваше от силните отбори и сме ги побеждавали. 4-1 ЦСКА, 4-1 Славия, биеме Левски, и тук и там. Разбира се, сме падали и от по-слабите отбори, ама това и в футбола го има. Да? От силните ни мачове никой няма да забравя мача с Зенит Ленинград. В Ленинград, който за първи път нашия отбор играе пред 80 000 души публика. Това за нас било нещо изключително. Тогава гостувахме на сборния отбор на Съветския съюз при Световното първенство. Гостувахме в Киев в тия 3 мача последователни и оставихме такива впечатления, каквито те казват, че български отбор не е оставил такова впечатление. С игрите си, с поведението си. Иначе за 58 година световното. На вечерята на световното първенство, защото играхме с сборния отбор и те на други ден веднага заминаха за Швеция. Тогава, когато Пеле излезна на футболната сцена. След това гостувахме в Киев и в Ленинград последния матч.
Да, спаринг партньор на вечерната на световното първенство. И се представихме повече от достойно. Да. Защо всъщност точно Миньор Перник беше избран за спаринг? Защото от съветска тогава Федерацията по футбол кани представителен отбор от България да гостува за спаринг партньор на сборния отбор и ние тогава бехме един от най-силните отбори от провинцията и по това повод отидахме ние. Какви места сте се класирали в българското първенство, тогава в силните години, както ти казах? На четвърто место. Четвърти места, два пъти, 2 години се класирахме, но ние можехме и трети да се класираме, но тогава за нас дали четвърти или трети, просто не сме правили никаква разлика. След ЦСК, Левски и Славия. ЦСК, Левски, понекога, те са били Спартак Пловдив, беше тогава един от силните отбори от провинцията. След това ние отидахме и на финал за купата на Съветската армия. Отстранихме ЦСК, отстранихме Левски. Така в потока, както се движихме, и тогава се оказа, че следващия противник ще бъде Спартак Пловдив на финала. Кои бяха големите имена от другите отбори, на българските футболисти, с които се срещахте тогава по стадион? Тогава Стефан Бошков, Манолов от ЦСК, Гацо Панайотов, Георги Димитров, червения, в началото той играеше в Черно море, след това в ЦСК, Диев от Спартак Пловдив, Ташков от Славия, Милчо Горанов, Иван Димитров от Локомотив София. Това са футболисти, които сега не може да има такива. Би ги посъветвал младите хора да работят много повече, да се усъвършенстват. Защото и техниката, като гледаме, защото сега има от какво да се учат сегашните футболисти. Гледа мачове и спокойно може да види как играят противника. Да се научи. И тогава нямаше такова да се учим. И повече жар, повече амбиция да влагат и да се учат. Непрекъснато трябва да се учат, да не се мислят, че са големи играчи. На времето имахме един треньор, Стефан Чумполов се казваше. Той оставил тук трайни следи в Перник. И никой не ме забравя едно негово изказване след един разбор и казва: трябва да знаете, че ще дойде време, когато без крила ще се играе само по крилата. Сега е този етап. Отборите нямат изявени типични крила, но винаги всичко по крилата се играе. Значи бил този човек на 50 няколко години, ние му викахме стареца, обаче е ясно, че е разбирал футбола.